Лично все по-малко, What? но неща, които са на витрините, вече реално съдържат. Тебе е по-евтино на хората, с две думи казвам. Има го и другия момент, че те губят надежда. И оттам Да. започват и хормонални проблеми. И защо младите хора пък имат... Случвало ли ти се да купуваш нещо, което знаеш, че няма да ползваш? Планираш супер продуктивен ден и после си на телефона до вечерта. Това е цикъла на ежедневната неустойчивост. Добре дошли в Устойчиво, ама как? Подкастът, в който си говорим за устойчивостта, която касае не само природата и опазването на околната среда, а и начина, по който живеем, работим, мислим и изграждаме света около себе си. Аз съм Ани. А аз съм Веси и в този епизод ще разгледаме навиците, които всъщност подкопават усилията ни да живеем устойчиво отвътре и отвън. След като в първи епизод разгледахме как умът и вътрешния свят влияят на живота ни, сега обръщаме внимание на начина, по който живеем и отвън. Нашите навици, избори, покупки и ежедневни решения. Ще говорим за финанси, за хранене, за ежедневни рутини и малките неща, които без да усетим крадат време, енергия и дори спокойствие. Нека да започнем с импулсивните покупки. Импулсивното пазаруване е свързано с допаминовата система за възнаграждение в мозъка. Когато видим нещо желано, допаминът се покачва, което потиска активността на префронталния кортекс, центърът за вземане на рационални решения. А какво купуваме най-често, което не ни трябва, Ани? Ами, като за начало, чисто средно статистически, най-често купуваме дрехи, около 62%. След това храни и лакомства. А защо това вреди както на нас, така и на природата? Освен финансовия стрес, импулсивните покупки подсилват линейната икономика. Вземи, направи и схвърли, което води до препълване на сметищата. Според Journal of Consumer Psychology, краткотрайното удоволствие често е последвано от вина на купувача – buyer's remorse, което повишава нивата на кортизол. Нещо много интересно, което на мен наскоро ми прави впечатление и обръщам много внимание на етикетите са съставките на тези лакомства и като цяло продукти, които са от магазините. Хора, аз видях на опаковката на една много голяма част от, примерно, сосове, разни кетчуп и такова, сгъстител, гума. Ама буквално пише сгъстител, гума, не знам си каква. Гума гуар, гума арабика. Точно. И аз бях изключително отвратена от това нещо. И напоследък все повече и повече забелязвам колко много ме дразни, когато кухнята вкъщи се пълни с едва ли не полуфабрикати, продукти с съставки, които са буквално химия. Всъщност то всяко нещо е химия. Да, но мисълта ми е, когато кухнята ни се пълни с съставки, които не е необходимо да са там. И едно много добро решение за това нещо, което си намерих е, например, когато искам да ям нещо сладко. Понеже аз много обичам да си похапвам нещо сладичко. И у нас обикновено винаги има нещо, което след хранене като малък десерт. И като погледнах съставките на такива малки десертчета и като мини кексчета и такива неща, бях много разочарована от консервантите и ароматизантите, които слагат. И за това просто си намерих малки, кратки и въобще не трудни рецепти за домашни, дори в микровълнова, в airfryer, направени като кексчета, които много добра работа вършат за оттаяване на този глад за нещо сладичко, когато се наядем. И поне, когато ги направя, поне знам точно какво съм сложила в тях, нали, брашно, захар, какао, едно яйце, да кажем, и горе-долу това е. И няма 1 тон допълнителни излишни съставки, които да затормозяват тялото ми. А според теб, какво купуваш най-често, което знаеш, че не ти трябва? Всъщност аз за сладките неща и за десертите малко си мисля, че не ми трябват. И го имам този навик след всяко основно ядене на обяд или на вечеря да си хапвам нещо сладко, което ми е навик, нали, още от по-малка. Обаче миналата година осъзнах всъщност, че той е повече навик, отколкото нужда на моя организъм.
И съответно преосмислих идеята с това да си купувам сладки неща, защото аз уча в медицински университет, изучавам диетично хранене и доста пряко ме касае мене тази тема. Затова прецених за себе си, че ако не купувам, понеже живея в общежитие, ако не купувам сладки храни и такива, и каквито и да било храни, аз няма да ги ям. Защото аз имам пълния контрол на това с какво се храня в моята стая. Освен моята съквартирантка, ако нещо реши да ме почерпи, нали, с удоволствие ние си споделяме храни. Но сладките неща са нещо, което аз като цяло избягвам и също да пазарувам, когато съм гладна. Това е един съвет, който мисля, че много хора са чували, но когато пазаруваме и сме гладни, шанса да вземем неща, които после може да съжалим, дори да са ни вкусни и в крайна сметка да ги изядем, може да ни се стори много безмислено това нещо да го правим. Също относно съставките, да, гумите са там. За мен е плашещо, но за съжаление то е реален факт, е, че много големи корпорации, компании вече създават в лабораторни условия какао, така че много известни марки и брандове, които ние консумираме в ежедневието, нали, повечето хора, аз лично все по-малко, но неща, които са на витрините, вече реално съдържат изкуствено създадено какао и шоколад, защото тези големи фирми инвестират милиони, милиарди в това да синтезират какао по изкуствен начин, отколкото да го добиват естествено. Тебе по-ефтино на хората, с две думи казано. За съжаление обаче ефтиното излиза скъпо, защото и храни, които нали уж с голям срок на годност, те много често, да не кажа, винаги са пълни с някакви такива добавки в храните. Аз чета една книга, която се нарича Ultra Processed People, или на български също я има, казва се Ултра преработените хора, на един доктор Крис Ван Тулекен. И много добре човека обяснява всъщност какви са и маркетинговите стратегии на тези корпорации и как добавките влияят на нас, като например газираните напитки с подсладители и тези подсладители, които реално влязоха в почти всяка една пакетирана храна и хората си мислят, че тя е по-здравословна или по-малко вредна. Напротив, влияят страшно много на човешкия микробиом, а пък той пряко касае имунитета, така че нещата са много свързани. За съжаление, ние обаче купуваме това, което ни се предлага. Тоест, ако в магазина, най-близкия до вас, вие, който пазарувате най-често, има рафтовете му са пълни само с такива храни, какъвто дори магазин днес бях аз, няма как да купувате вие по-здравословна храна, след като това е вашата среда и вашето обкръжение. И нещо друго много интересно, когато хората виждат на рафтовете само такава преработена храна, има го и другия момент, че те губят надежда, че въобще е възможно да се хранят по по-изчистен и не толкова вреден за тях начин. Защото буквално вчера си говорех с мама и казвам, нали, мамо, ние трябва да ограничим малко пластмасите, които купуваме в пластмасови съдове, кутии, чини, нали, това не е тема, която е безизвестна за микропластмасите, специално от дъските за рязане. Ние за щастие такива дъски не употребяваме вкъщи. Но въпреки това страшно много пластмасови съдове, пластмасови кутии за съхранение, които малко или много оказват влияние. Особено тефлоновите покрития, които Абсолютно. Да, много са удобни, обаче колко са вредни. Някакси всичко това ти се дръства тялото. И тя ми казва, добре, аз какво да направя? То в магазина само това има. Което в смисъл, реално като се замисли човек е точно така, то в магазина друго няма. Всъщност, като се замислиш, аз съм чувала за такива предизвикателства Zero Waste, примерно за един месец или живот без пластмаса или нещо такова. Когато се опиташ да ограничиш употребата на пластмаса в каквото и да било, ти осъзнаваш всъщност как тя е включена във всяко едно нещо почти, което употребяваш. От четката за зъби до опаковката на пастата за зъби, до какво ли не. И майка ти е много права, да, това е което се предлага в магазина, за съжаление. Има и такива по-устойчиви марки и брандове и предложения, бих казала, но те обикновено в по-малките градове се намират на по-недостъпни места. И няма абсолютно никакви. И трябва да си ги поръчаш, съответно
Те са и малко по-скъпи и за хора с по-малък бюджет или дори не само, е много по-удобно просто да отидат в близкия магазин и да си купят пластмасовата кутия. А пък ние в университета, между другото, сме учили, че опаковката пряко влияе и на храната, защото да, много често мигрират вещества от опаковката в храните. И това се отнася и за пластмасите, и за консервите, и за тефлоновите тигани, както ти каза. Много са удобни, защото не залепват, но всъщност ние си вкарваме много токсични вещества само от една дръскотина, която я има на тигана. И оттам започват и хормонални проблеми. И защо младите хора пък имат репродуктивни проблеми? Защото ние от всякъде... И не само репродуктивни, и всякакви проблеми още от много ранна възраст. От всякъде сме забъркани с такива токсични вещества. Абсолютно, и плодовете не са никакво изключение. Четох наскоро кои са най-вредните за нас плодове в съвременната икономика, т.е. плодове, които са пръскани и са обработвани с изключително вредни материали, изключително вредни химикали, които след това не се отмиват от тях. Защото ние много често си мислим, че когато определени плодове се обработват против вредители с различни химикали, тези химикали след това, когато ние го измием с малко водичка този плод, те автоматично, те се отмиват, но не е така, защото този плод не е една затворена система, а напротив. Т.е. той активно абсорбира тези химикали, които са пръскани по него, и плодове като специално ягоди, боровинки, дори ябълки, защото пък ябълките се пръскат с различни химикали и след това се запечатват с восъчно покритие, което допълнително запечатва въпросния химикал в самия плод. Тоест, и плодовете вече не са точно качествени плодове, и плодовете дори ни вредят, което само да си го представим направо е плашещо. Те не са само плодовете ми и зеленчуците, защото представи си колко хора от нас пазаруват от малките зеленчукови магазини. Повечето отиваме в големите вериги, където плодовете и зеленчуците ни са пътували хиляди километри от самолети, за да стигнат до нас, и ние изнасяме нашите продукти, които са къде-къде по-качествени в някои отношения. А за пестицидите има допустими дози на това, доколко нещо може да се пръска преди да бъде вредно и да стане токсично. Много често обаче на митницата, понеже ние много внасяме различни стоки, там се залавят цели партиди, нали, това са тонове, не са 1-2 кг ябълки, това са тонове ябълки, например, пръскани с химикали в много над допустимите дози. А що се отнася до дрехите, те въобще не са изключение, особено fast fashion. Толкова много проучвания напоследък излязоха за дрехи, които са изследвани за вредни химикали, съдържащи многократно над одобрената от Европейския съюз доза. Тук говорим не просто за 1 и 2 дрехи, в почти всички проби от изследвани дрехи, включително детски дрехи, вещества, които до такава степен вредят на здравето, те са в продукта, не падат с прането и с всяко едно носене те навлизат в тялото и са продукти, които после не могат да се изчистят от тялото. Те остават в него и активно му вредят нон-стоп. Много голяма част от домашните потреби, които купуваме, които действително не ни трябват, биха били пак пластмасови. Пак ще окажат влияние върху тялото ни. Но да се върнем на темата. Освен, че тези импулсивни покупки не са особено полезни за нас, че да не кажем направо са вредни, те ни носят и един вид финансов стрес. Тоест, ние хвърляме пари за неща, които абсолютно не ни трябват, вместо тези пари да ги използваме за нещо много по-качествено, нещо, което ще ни влезе в реална употреба. И освен това, според Journal of Consumer Psychology, краткотрайното удоволствие често е последвано от вина от наша страна. Т.е. ние се чувстваме виновни, че сме си го купили това нещо, защото знаем, че то не ни трябва. И въпреки това си го купуваме. Защото дори момента на удоволствие се заличава от една мисъл, че наистина е безполезно това да го правим, обаче въпреки това го правим. И тук можем да си поговорим за финансовите ни навици по този въпрос. Защо
според теб ние толкова често взимаме такива неустойчиви финансови решения? Има една книга, която чета от известно време и тя се казва Психология на забогатяването, въпреки че на английски е The Psychology of Money на Морган Хаусел. И в нея има една глава, която аз наскоро прочетох и тя е глава номер 9. Богатството е това, което не виждаш. Да харчиш пари, за да покажеш на хората колко имаш е най-бързият начин да останеш с по-малко пари. И според мен, голяма част от това как ние управляваме финансите си е това как ние управляваме егото си. Тоест, Абсолютно. например, виждаме една готина чанта и си казваме, ето, нали, тази чанта в момента всички я имат и аз ще се впиша, ако и аз я притежавам. То е все едно да си дигнеш сам на себе си акциите, Да. но, за съжаление, ти когато харчиш пари, за да покажеш някакъв статус в обществото, ти оставаш с по-малко пари и съответно вече не го притежаваш дори този статус. Да. Също една мисъл от книгата е, че много хора казват, аз искам да съм милионер или да имам 1 милион долара. Или, айде, евро в нашия случай. Обаче те всъщност искат да имат 1 милион евро, да изхарчат 1 милион евро. И това да имаш пари и да харчиш пари са две съвсем различни неща. И просто тези неустойчиви финансови решения, според мен, идват много голяма част от липсата ни на финансова грамотност, която, за съжаление, пък не се учи в училище и не е застъпена в образователната ни система. И ние много често трябва сами да се обучаваме за нея или най-добрият учител, за добро или лошо, е практиката. И Google. И Google, да. Но пък има и доста добри финансови консултанти, дори в Instagram. Да. Аз лично следвам такива хора и се опитвам да се обграждам от хора, които пряко ги касае темата за финансите, защото не искам да повтарям същите грешки, да речем на мои родители или роднини или хора, от които познавам. Та, мисля, че това е една от причините. Липсата ни на финансова грамотност и да знаем как да си управляваме парите. А какво според те прави една покупка неустойчива? Според мен неустойчива я прави, когато е неизползваема за дълъг период от време или когато е импулсивна и ние знаем, че тя няма да ни влезе в употреба. А добре, какво правиш ти, за да избегнеш да правиш импулсивни покупки и да си купуваш неща, които не ти трябват? Това, което аз най-често правя, е да си дам един прозорец от време, в който мога да помисля дали ми е необходимо това нещо или просто го искам, за да си погаля егото. Да. Много често си давам време, например, седмица или 2-3 дни и така решавам дали аз имам нужда от това нещо и дали искам наистина да си го купя. Този трик, между другото, и аз го използвам и също мога да кажа, че много добре работи. И като цяло, ако го искаш след една седмица, действително шансовете то да си заслужава и да ти свърши добра работа са много по-големи, отколкото ако си го купиш на момента. Защото на всички ни е познато чувството, когато видиш нещо и толкова силно го искаш, че въобще не разсъждаваш дали то действително ще ти е полезно, въобще не мислиш дали си заслужава парите, които ще похарчиш за него. Пък според мен това не се отнася само и за материални покупки от рода на дрехи или предмети. Може да бъде и дори един абонамент за нещо. И според мен фактор голям за това колко импулсивно ние пазаруваме и рекламата на продукта или услугата, защото когато ти казват гръбни сега офертата, изтича до края на еди какъв си период или имаш тази дата като крайна и те те карат да бързаш, точно защото разчитат на твоята импулсивна покупка, на твоето импулсивно решение. На това ти да си кажеш, ако не си го купя сега, изпускам голяма оферта, изпускам да спестя пари, като похарча пари. Това също така се обяснява с едно явление, което доколкото си спомням се нарича present bias, т.е. ние като хора сме склонни към настоящето, предпочитаме да си угодим на момента, отколкото да ни е, така да кажем, неудобно в момента, но това да ни даде възможност да ни е по-удобно утре. Освен това, нека малко коментираме бързата мода. Какво според теб е бързата мода? Защо е толкова популярна? И защо ни е толкова трудно да се отървем от покупки, които биха били определени като бърза мода?
Аз мисля, че бързата мода това е един неустойчив бизнес модел, базиран на бързото реализиране на модни тенденции и на продукти, които се предлагат на много ниски цени в големи количества. Да, и това е много вредно, тъй като се увеличават въглеродните емисии, говорим в транспорт и производство на тези продукти. И освен това, тази ниска цена се дължи на некачествена изработка с некачествени материали, т.е. платове, които са основно полиестер и употреба на вредни химикали за здравето, които често преминават, Допустимите граници. да, не биват проверявани, не биват регулирани правилно. Освен това, данните не казват нещо по-различно. Според статистика на UNEP and Ellen MacArthur Foundation, модната индустрия е отговорна за 10% от глобалните въглеродни емисии. Повече от международните полети и морския транспорт взети заедно. Това са огромни количества въглеродни емисии, а освен това водата, която отива за производството дори на един чифт дънки, е около 7500 литра. И най-плашещото е, че 85% от текстила, който се произвежда, отива на сметището всяка година. Тези неща дори не се използват дълго време. Те се изхвърлят и замърсяват природата. Това ни връща обратно към праволинейната икономика, т.е. икономиката, която се основава на използване на голямо количество ресурси за кратко време и след това изхвърлянето на голяма част от произведените продукти. Не се прилага кръгова икономика, която представлява многократно използване на вече произведени продукти вместо закупуването и произвеждането на нови такива и изхвърляне на вече произведени. Обаче според теб какво можем да направим, за да решим този проблем или поне за да намалим нашия принос към него? Според мен, ние трябва да намалим и нашето излагане на тези тенденции. По-скоро тенденциите да бъдат излагани пред нас. И тук пак мога да спомена социалните мрежи, защото голяма част от моя личен стил се повлия от 2020 година, когато аз имах TikTok. Този стил на по-широките дрехи и тогава мисля, че това нещо страшно много повлия модната индустрия. Тенденциите имам чувството, че се ръководят от социалните мрежи и това как някой се е облякал и край ние вече всички трябва да се обличаме. И също така от производители, поред мен се ръководят, защото в крайна сметка това модата нон-стоп да се изменя, кара хората да купуват още и още и следователно да правят още и още пари за тези производители. Неща, които сега може би купуваме, след дори един месец, те вече няма да са на мода и ще ни бъде странно на самите нас да ги носим. Аз въобще не съм в крак с модите, които са нашумели в момента, честно казано. И съм много радостна от този факт, защото първо, че модата се повтаря. Тоест нещо, което е на мода в момента, най-вероятно е било на мода преди 20 години. Минимум. Да, но в момента е на мода под малко по-видоизменен вариант. Но лично според мен решението на този проблем е просто да не се ръководим от модата в момента, да избираме дрехи, които на нас ни харесват. Т.е. дрехи, които ние се чувстваме уверени в тях, не защото всички около нас ги носят в момента и защото се считат за нашумели и за тренди, така да кажем, а защото ние се чувстваме уверени в тях. На нас ни харесва как този цвят седи на нашата кожа, как този силует подчертава фигурата ни, как тази кройка ни кара да се чувстваме. Аз тук искам да дам две идеи. Първата е да гледате филма на име The True Cost, който е точно за ултрабързата мода и за това кой произвежда дрехите, в какви условия, нали, най-често са произведени тези неща, до които ние имаме най-бърз достъп. И второто нещо, което би ви посъветвала да пробвате, магазини за втора употреба. Това е най-готиното нещо в наши дни, според мен, е, че има много хубави магазини, дори в България, които са вериги и предлагат чудесни артикули. Даже има доста от тях, които са много добре запазени. И нещо, което на мен ми направи впечатление, понеже наскоро аз влизах в такъв магазин
е, че много от тези дрехи са дори на такива брандове за бърза мода и съответно някой се налага да ги хвърли, ами очевидно техният живот дори не е чак толкова кратък, колко на нас ни се ще да бъде. И според мен пак тук се влияем от тенденциите, защото ние сме решили, че тази дреха вече не е модерна и ще я изхвърлим. Или може би факта, че тези дрехи са попаднали в такива магазини, пък говори за това, че някой е решил да й даде втори шанс, като я рециклира под една или друга форма. Но все пак аз съм чувала и тази статистика, че в момента на Земята имам толкова много произведени дрехи, колкото за 6 поколения напред. Тоест, ние можем въобще да не купуваме повече дрехи. Тоест, ние не се нуждаем от допълнително производство на абсолютно никакви текстили. Те могат да бъдат употребявани отново и отново. Могат да бъдат, да кажем, ти имаш дреха, която не е това, което си очаквала да бъде, или която се оказва, че не отива толкова добре в твоя гардероб, колкото ти си мислиш. Вместо да я хвърлиш, можеш да я подариш на твоя приятелка. Можеш да я отнесеш в център за рециклиране, можеш да я дариш. Тук също се сещам за нещо много готино, което съществува, и това е капсулния гардероб. Тази идея е, че притежаваш по-ограничен брой артикули, но които се съчетават всички един с друг. Тоест ти имаш по-малко дрехи, но пък всичко си ходи с всичко. И съответно, да речем, ако имаш 3 чифта дънки и 3 тениски, ти имаш 9 тоалета. Освен това, цветовете, които обикновено се използват в такъв гардероб, са неутрални. Цветове, които са винаги на мода и Точно. не се влияят от трендове и от социални мрежи. Добре, нека сега поговорим малко и за прахосването на храна. Каква храна според тебе се прахосва най-често и се изхвърля? Ами, лично според мен най-често това би било хляб и хранителни отпадъци, като обелки, зрезки, плодове и зеленчуци, освен това продукти с изтекал срок на годност и така нататък. Това обаче говори за проблем в домакинствата с планиране на Храненията. храната, да. Освен това, има една статистика от Организацията по прехрана към ООН, поред която 1/3 от цялата произведена храна в света се губи или се изхвърля. Това са около 1,3 милиарда тона годишно. Огромно число. И най-плашещото дори не е самото число, защото аз, когато го видях това число, си помислих, ами естествено, това са всички ресторанти, в които недоядена храна се изхвърля, или all-inclusive хотели с шведска маса, която храната често остава неизядена, но се оказва, че огромната част от тази прахосана храна излиза от домакинствата. Над 50% от тази храна всъщност идва от нашите домове. Тоест, не са виновни хотелите, не са виновни ресторантите, виновни сме ние в къщи, които си мислим, че изхвърляме минимални количества храна, но реалността е, че те лесно се натрупват. Един добър начин, чрез който да не прахосваме толкова храна, е като използваме така наречения метод FIFO, от английски First in, First out. Или по по-прост начин казано, това, което влиза в хладилника ни първо, трябва да бъде изядено първо. Да, методът на ротацията, който дори ние сме учили. Един друг метод, който може да ви спести хранителни отпадъци, е планиране на храненията, на английски meal prep. Той според статистики намалява отпадъците с до 20%. И този метод аз мятам за доста ефективен, понеже като студентка, която живее само с съквартирантка, както казах, аз имам повече контрол над това какво консумирам и съответно в началото на седмицата или в края, зависи, си определям един ден и си правя списък, след който аз отивам да пазарувам и след това да си купя най-много вода през седмицата или хляб, защото той по-бързо се разваля. Но иначе планирането на храненията, какво ще ядете през седмицата, предварителното сготвяне със сигурност може, освен да ви спести отпадъци, да ви спести време и средства. Ако все пак ви останат някакви обелки от храни или други хранителни отпадъци, бихте могли да ги компостирате. Това също е един много готин метод и след това тази почва да я сложите или в
саксийни цветя или пък в градината си. По този начин вие обогатявате почвата си с хумус и пък вашата продукция, ако имате градина, ще бъде още по-добра. Още с по-голяма хранителна стойност. Абсолютно. Друго нещо, което често прахосваме, са енергията и водата. На колко от вас се е случвало да си миете зъбите и да оставите водата да тече? Макар че това е доста банален пример, е много валиден в ежедневната ни практика. Ние рядко си даваме сметка колко вода прахосваме. Вода, която не е налична за много хора по света. Има едно такова проучване, според което един течащ кран, капка по капка, може да изхъби над 11 000 литра вода годишно. Това е страшно много. Чифти половина дънки. Чифти половина дънки. Пък ние виним големите предприятия за хабене на ресурси. Единият течащ кран в къщи похабява много повече. Да, всички ние малко или много допринасяме, според мен. И това се отнася за всеки един от нас. И за всеки от вас, който ще каже, това не важи за мен. Аз няма да направя голяма промяна. Или моите действия няма да повлияят на нищо. Ами, напротив, ще повлияят, защото 11 000 литра вода не са никак малко. 20% намаляване на отпадъка не е никак малко. Дори 1% намаляване на какъвто и да било товар върху околната среда е от огромна помощ за планетата. Колкото и банално да звучи, колкото и невероятно да ви се струва. Според International Energy Agency, уредите в режим Standby консумират между 5 и 10% от енергията в едно домакинство. А за отоплението можем да кажем, че то е най-големият консуматор. Намаляването на термостата само с 1 градус през зимата може да намали сметката с 10%, което мен лично ме изуми. А сега малко и за енергийните вампири. И какво влияе на нашата собствена енергия? Какво са енергийните вампири според тебе, Ани? Според мен това са хора, които търсят от теб реакция, които търсят от теб основно внимание и не се интересуват особено от теб самия, а по-скоро от вниманието, което ти ще им дадеш. И начина, по който ще ги накараш да се чувстват важни. В психологията обаче не се използва термина вампири, а по-скоро емоционална зараза или трудни хора, трудни личности. Според проучване на University of Rochester, престоят около хора, които постоянно се оплакват или са враждебни, активира стресовия отговор на организма, което ни изтощава. Тоест, хроничен стрес от такива взаимодействия повишава нивата на кортизол, което в дългосрочен план потиска имунната ни система. В тези случаи най-добрият вариант да се справим с такива хора е като поставим когнитивни граници и станем безинтересни за енергийния вампир. Тъй като, както знаем, енергийните вампири искат да отнемат нашата енергия под формата на внимание. Давайки им нашето внимание, ние изцеждаме собствената си енергия. И начинът да спрем това е като си поставим сами със себе си менталната граница, да спрем да им даваме тази енергия, да не бъдем интересни за тях, да не им даваме внимание. По този начин енергийният вампир спира да търси реакция от нас и ще ни остави на мира. Да, това е според мен в случаите, когато този човек не ни е толкова близък. Но лично на мен понякога ми е трудно да поставям граници, особено с приятели или хора, които са ми по-близки. Така че дори да намалим поне малко времето си прекарано с такива хора, може да окаже значително влияние или да отговориш на човека: виж сега, аз съм уморен, нямам капацитета. Според мен трябва да бъдем и честни понякога с човека отсреща. Да, ние всички имаме нужда от изслушване и подкрепа, но не винаги имаме капацитета да го дадем. Лошото е обаче, че не винаги можем да бъдем честни с такива хора. Прекалено често, ако кажеш на енергиен вампир, че нямаш капацитета в дадения момент, че се чувстваш изтощен или не се чувстваш добре, те ще се обидят. Те активно, начина те да преодолеят тази граница, която ти се опитваш да поставиш, е като ти се разсърдят. Така те ще накарат да се чувстваш виновно, че нямаш енергия за тях и по този начин ще я вземат от теб на сила. Да, но замисли се тогава
такива хора около теб, това твоите хора ли са? Защото аз не мисля, че един приятел би реагирал така. А Така по-скоро е. би те разбрал. Така е, но не винаги можем на 100% да конфигурираме хората, които са около нас. Често такива енергийни вампири биха били хора на работното място или училище или в университет. Ние по никакъв начин не можем да се отървем от тях толкова лесно, колкото изглежда на пръв поглед. Така е, но според мен можем пък все пак да се опитаме да поставим някакви граници, да ограничим времето си прекарано с такъв тип хора. Като им станем все по-безинтересни, както ти каза. И така, ако трябва да запомните нещо от този епизод, то това биха били, за да намалите отпечатъка си върху природата. На първо място, опитайте се да отлагате покупките си за седмица или дори месец. Това ще ви помогне да не купувате неща, които не ви трябват и няма да използвате. На второ място, планирайте храненията си. Това със сигурност ще ви спести пари и време, освен вашия хранителен отпадък. Плюс това, по този начин ще се храните много по-здравословно. Избягвайте покупките на бърза мода и се опитвайте да пазарувате по-често от магазини втора употреба. По този начин давате на дрехите втори живот и намалявате товара върху портфейла си. Абсолютно, а дори да не можете да спрете да си купувате на 100% от бързата мода нищо, дори малкото ограничение със сигурност ще има своето влияние. Бъдете и разумни с енергоразхода си и водата също, защото това са ресурси, които изчерпаеми или не, ние трябва да оценяваме и да не прахосваме излишно. Защото освен на природата влияе и на нашия личен портфейл. Точно така. По отношение на вашата собствена енергия, ограничавайте контакта си с така наречените енергийни вампири. Направете се безинтересни за тях и желанието им за внимание и по този начин запазете собствената си енергия. Благодарим, че бяхте с нас и в този епизод. Нямаме търпение вече да се чуем в следващия. Споделете ни в коментар какви са вашите любими устойчиви практики в ежедневието и много ще се радваме да прочетем коментарите ви. Чао от нас! Бъдете устойчиви!